Тазът ти е скован като камък. FYI. Рам държи стреса. Време е за Emotional Release. Леля ми каза, че гъвкавите бедра е равно на щастливо настроение. Тези 3 пози освобождават и тялото, и емоциите. Let's go! Първо, пеперуда. Седни. Събери стъпалата. Разклати колената като криле. No pain, no gain. Но не прекалявай. Гъвкавостта идва бавно. Второ, гълъб. Това е бос поза за бедрата. Излезте от нея, ако усетите остра болка. Дишай дълбоко в бедрото. Това е Emotional Detox. По-добре ли си, когато се чувстваш стък? Раздвижи таза. Леля ми винаги казва: движението е медисън. Ти вече си Happy Teens. Последвай и кажи, коя поза те прави по-щастлив. Абонирай се за канала Йога с Вики.